Little relax time. No. Just play a game Uno. I don't think I played that game. Some girls, there, some young girls. I don't know what they do. Like what they do? They do nothing. Playing games, sitting like they're from the personal, but like students look. Playing cards, puzzles. They coming to play, listening bullshit. Yeah, students for. Oh, I'm talking English. Чай забравих. Забравих, че тръгнахме да си говорим само на български. Йо. Така. Тук има едно момиче, обикаля и тя. Пациентка. Чакай да заобиколиме. На нейния път ли сме? Къде е тя? Като практика има тия момичета. Играят карти. И играхме сега Уно. Чай да ги видя, че какво правят. Не, ще да им показвам играта всъщност. Моята игра. Психарската игра. Тестове, местове. Питам. Какво мислите тук за това? Защото говоря с там. В момента не се махам от това. По време, когато трябваше да играем. Защо? Защото едно момиче, пак млада, обаче част от персонала, пак те не са специалисти, практикуват нещо си. Някои част от тях, че дето ги мисля за военни, полиции, не знам какви са точно, какво правят тук. Както и да е, че едно момиче беше седнало тестове, ще си правим игра с квиз. Ще правим някакви тъпи въпроси, коя планета била по-близо до Слънце, Марс, Венера или какво било. Някакви тъпи истории, тъпи въпроси. Ето, хич не ме интересуват. Ще ходя аз на Марс, къде ще ходя. Ще ходя и сега на Марс съм тръгнала. Тук някъде се чисти къщата там. Как ще да е. Далече сме от всякъде. И викам на тая, бе. Те там някакви други въпроси, нещо за... Вземи някакъв тест, направи квиз за пациенти. Не ми кажа, че загасна сега. Както и е. Нещо питайте някакви специално за пациенти, нали? Аз не казвам. Питай въпроси за психиатрия. Казвам, питай някакви въпроси да види, да измисли за пациенти като нас. Като куку пациенти. Да, задава пак някакви тъпи въпроси. Че после ми предлага, че можеш да покажеш, че някакви твои работи, които си правят. Казвам, мои са тъпи. И не ми се показва. На мен ми трябва време да помисля, да планирам. Утре, добре. И казвам, утре, на следващия ден, на моята отговорничка, казвам, тук планирам някакви работи да правим, някакви игри. Направила съм, планирам. Не знам какво става въпрос, ми вика. Не знам, ще питам. Коя е тази Дестан? Коя е тази Дестан? Те не знаят даже какви колеги имат. Туркиня е Дестан. Моята Мия беше тогава. Тя гнусна кучка, тая Мия. Добре, ще говоря. Колко говоря? Няколко часа всъщност минават. Никой нищо не говорила, никой нищо. Питам да. После тази Сесилия я хващам, дето ми се прави на откачена. Тя, нищо не знала, какво става въпрос. Тя нищо не чула, не видяла тази Сесилия Дъчанска, мърша, гнусна.
гледа като очите разделени, нали, интелигент, сякаш ще прави, супер топ актриса. Мръсна Сесилия, гнусна. Както викаме, тук играя, чакам, 7:30 стана, няма, кога ще почваме, защото бях се разбрала. Между 7 и 7:30, добре бе, 7:30 няма никой нищо. Къде какво? Кой? Къде какво? Моята отговорничка е била до тоалетна. Вика, чакай. После отговорничката идва. Отговорничката идва и вика, тя запаля цигарата, ба. Не казва това. Не казва тя това. И ми вика, Дестан, тя ще дойде след малко. Няма сега. Чакай. Какво да чакам, ла? Ние сме се разбрали, какво да чакам, ла? Както я чакам, ла? Чакам аз. Окей, не говоря пред тях така. Говоря нормално. Сега тук си коментираме. Хубаво чакаме тая мърша Дестан, туркината. Тя не е мърша, тя е дебела. Айде да не казваме повече, да не обиждаме. Както я изглежда нормално, приятно момиче. Те всичките изглеждат нормални, приятни, освен мене, разбира се. Тая Дестан, че ми идва с Макдоналдсите. Отишла на Макдоналдсите. Пазарува за всичките. Там ще ми ядат картофи, мирише. Някакви шейкови, някакви десерти, Макдоналдс. Ядат пред нас, хич не им пука. Зато гледа, зато мен да запаля цигарата. Ама отворена врата мирише. Зато едно стъкло голямо. И гледаме всичките. Няма. Те си ядат там. Камай, какво стана играта? 8:10 става. Те продължават да тъпчат, да плюскат Макдоналдсите. Аз вече не мога. Почвам да чета на датски играта. Куиз. То няма само психари около мене. Те всички се тъпчат там. Изобщо. Чуват, нали всичко? Чува се. Отляво алкохолика, отдясно биполярния. Ама говорят. Ама аз чета. Чета на датски. Кои си отговарям? Ама тя не спират. Шизото и това алкохолика не спират. Ама говорят, нали, нормално, не викат чак толкова. И аз чета нормално, ама същия тон. Тя продължава да пуша, да не ми изгасне. По едно време Коста усилих тона ли кога точно? И усилих тона. И чета по-високо да ме чуват. Навсякъде. И също време има въпрос за алкохолици. И то алкохолика и отговаря. Заслужиха се 2-3 въпроса. И продължиха, тогава продължиха на високия тон. И аз чета на датски. Ама чета, че си отговарям. И се чува. И тя, вече Макдоналдс идват. По-тихо. Ами хубаво. Той не съм само аз да говоря. Както и да. Прекратих играта. Колко да съм прочела? 6-7 въпроса. Прочетах. Това пълен игнор. И после стана въпроса за тия обувки.
Нямам обувки на 100 ден, на следващия ден, за следващия ден обувките. Те ми дават найлони да нося. Аз ходя по чорапи съм с тия найлони, сините, медицински някакви. Вместо обувки ще ми нося аз найлоните. Ходя аз вътре се намирам. Излизам да пуша, ами то найлона ми скъсан. Чорапа ми мокър. И влизам си. И като си вдигам, така си вдигам крака. Найлона на стола. И показвам. Аз не им говоря на тя. Те дисреспект, пълен игнор предната вечер. Че гледа само. Мокри са ми чорапите, найлони. Искам си обувките. Shit. Don't speak, please. I'm making audio. Just 2 minutes more. I'm coming. Just to finish the story. So, I'm the corner of all corners. Here across the diagonal is the door. I saw him now. I'm speaking here. So this nylon, I said my socks, nylon broken. I want my shoes. I want to smoke. It's cold outside. I'm this nylon, these socks. I speak less. Oh my god. Сега старче. Започнах да говоря на английски. Почти не говоря на тия, към найлони, чорапи, мокри. Те ще ми казват на мене, че ще говориш нормално с респект към нас. Хио. Аз почти не им говорих на мен. Ама те ще ми говорят сега за респект. Почнаха да ми говорят за... Толе! И като ти почнах, вие играта ме респектирахте. Аз ще ви казвам, ще планирам тук. Вие пълен игнор. Се бете, не им говоря така, ама. Почти не им говоря така, ама. Дигнах малко. Търдия. Викам на Сесилия, се обяснявам, докато ходи да ми носи нови найлони. Чай да го видим това, какво иска да ми каже. Ходим към него. I didn't finish, just a moment. И докато вървим с Сесилията да ми дава нови найлони. И обяснявам, че играта не знаеш, пълен дисреспект. Ама аз нищо не знам, нищо не съм чула, нищо не съм видяла овцата Сесилия Дъчанска гнусна. Добре, спираме, отиваме по този да видим какво ще искам. И запускам пак интернет, какво правим, докато не нахвана тук да наопояват гнусните дъчани, медицинските експерименти.